В разгара на зимния сезон сме и температурите се понижиха през януари. Една от най-актуалните теми за зимата е как е най-изгодният начин да отопляваме жилищата си. Това е въпрос, който няма еднозначен отговор, тъй като зависи от много особености на жилището, което обитавате, а освен това всяка една технология си има и предимства, но си има и недостатъци. Като източник на енергиен ресурс, в крайна сметка дървата са най-евтини. Но ако помислите малко повече, дървата са обемни, трябва да ги съхранявате някъде, трябва да ги пренасяте до мястото, където ги горите. Има отпадък, който трябва да изхвърляте, пропушва, периодично трябва да си боядисвате жилището. От друга страна, термопомпите, които са изключително ефективен и удобен източник на отопление, но те като първоначална инвестиция струват доста повече от една обикновена печка на твърдо гориво. Така че няма еднозначен отговор и е въпрос на индивидуални решения и възможности на всяко едно домакинство. А какви са разликите при сметките за отопление при санирано и несанирано жилище? За сметките малко трудно бих могъл да говоря, ще ви кажа няколко думи за енергията. Разликата между сграда, която е сертифицирана клас А и клас Б е около 30% и над 30% в енергията. А ако тръгнем надолу спрямо другите класове, става 50-60, а спрямо най-лошите класове Е, Ф и Ж, разликата е повече от 70%. Но опита от изпълнението на програми, които са за обновяване на жилищния сграден фонд, показва следното, че в общи линии хората, които изпитват затруднение и се притесняват от високите сметки, те правят доста сериозни икономии на енергия. При обновяването те в общи линии запазват горе-долу същия бюджет, икономия имат, но не голяма, но за сметка на това си повишават силно комфорта и вместо да топлят една стая, топлят всички стаи, вместо да се съобразяват кога да си пускат бойлера, работи постоянно и така нататък. Ако живеем в блок или кооперация и нашето жилище е санирано, има ли значение дали са санирани останалите апартаменти в сградата и намалява ли това допълнително загубите? Определено има, защото се намалява като цяло необходимата енергия за цялата сграда. От друга страна, във връзка и с предния коментар, който направихме, ако ви е несанирано в жилището, е напълно възможно да не топлите всички помещения. И въпреки, че вашето жилище е ремонтирано, съседното може да има неотопляема стая и съответно разходите ви за енергия са по-високи. Да не говорим, че има и други проблеми с тия кръпки по фасадите на сградите, които не са особено законни, но явно са търпими за момента. Те могат да създадат и проблеми във връзка с това, че етажните плочи са бетон, който излиза до края на сградата, т.е. до външната стена. Той създава условията за термомост. И правейки такава кръпка, изолация отвънка, можете да предизвикате конденс или във вашия апартамент, или в апартамента на съседа си, което да доведе до мухъл и други такива неприятни ситуации. Ако нямаме възможност за цялостно саниране, но можем да отделим ограничени средства, за какво е най-ефективно да ги насочим? Смяна на дограмата или изолация на тавана? Изолация на тавана е сравнително слабо ефективна мярка по принцип. Така че определено в смяна на дограмата, която освен, че има по-добри топлотехнически качества, ограничава и естествената циркулация на въздух, т.е. зимно време не ви духа от прозореца. Ако можете да дадете 5 съвета или колкото вие прецените за спестяване на енергия към потребителите, как бихте ги подредили? Кое е най-важно според вас? Доста е трудно, но ще опитам. Трудно е, защото още веднъж специфичната ситуация и конкретните решения са за даденото домакинство, за дадения апартамент, за дадената жилищна сграда и къща. Но на първо място бих посочил необходимостта хората да се информират и да си повишават грамотността.
Не е казано, че трябва да станат топлотехници, но когато имат намерение да предприемат някакви действия, които ще им струват пари, е много належащо да бъдат добре информирани и да съберат повече информация, включително и съвети от професионалисти. На второ място, най-много енергия в българските домакинства се разходва зимата за отопление. Това е между 60 и 70% от енергията за годината. Така че ако могат да направят нещо за повишаване на ефективността на отоплителната система, това е най-разумното, което могат да направят. На второ място, енергията отива за подгряване на топла вода за битови нужди и това е третото нещо, което е много съществено. Естествено, хората, които живеят в сгради, които са на централно топлоснабдяване, там трудно могат да предприемат мерки и техните възможности е да се насочат към останалите консуматори в жилището си, а това са всички останали. Хладилника работи денонощно, пералната работи и консумира доста енергия. Ако имат сушилня, миялня, просто трябва да ги използват възможно най-ефективно, като има книжка, публикувана от агенцията, с доста съвети, които са от рода, примерно, ако пералната ви е 8 кг, съберете пране 8 кг, не перете един. Ако хладилника ви е доста голям, не го отваряйте през 15 минути. И други такива, които могат да помогнат. И като пети съвет, да не забравяме, че над 50% от хората в България живеят в еднофамилни къщи, а там, за разлика от многофамилните, е много по-лесно да се въведат и използват системи за възобновяема енергия, което може да бъде една много ефективна мярка, като например соларни панели за топла вода или малко фотоволтаика за покриване на нуждите от електроенергия. Преминаваме към темата за сгради с близко до нулево потребление на енергия. Можете ли да кажете какво представляват тези сгради и кои сгради трябва да бъдат такива? Дайте първо да видим какво представлява сграда с близко до нулево потребление. Дефиницията е във връзка с Европейска директива, която не дава точна формулировка, а казва, сградата трябва да бъде много висок клас на енергийна ефективност, т.е. с много добри енергийни характеристики и на второ място да има голям дял възобновяема енергия в сградата. Съответно, скалите за енергийна ефективност, които се появяват в сертификатите, тази красива картинка с скали от зелено към червено, най-високия клас е клас А. И тук няма двусмислие, даже и в другите държави членки. В общи линии това е едното изискване, сградата да бъде клас А. По отношение на възобновяемата енергия обаче има различни формулировки в различните държави членки. Нашата интерпретация на изискването значителен дял да бъде възобновяема енергия е 55% от необходимата енергия за сградата да бъде възобновяема, но не от цялата. От енергията, която е необходима за системите за поддържане на микроклимата и комфорта, а именно отоплението или охлаждането, ако има такова, вентилация, топла вода и осветление. Има и една категория други, която в някои сгради, повечето е приложимо към нежилищните сгради, може да бъде доста сериозен процент. Това са всички останали електроуреди, които нямат отношение към микроклимата. Възможно ли е реализацията на такъв тип сгради в България? Не само е възможна, тя е задължителна от тази година. Задължението е към всички новопостроени сгради. Съответно, знаем, че процеса по зараждане на инвестиционно намерение, проектиране, съгласуване на инвестиционна документация отнема доста дълъг период от време. Затова в наредбата, която поставя това изискване, има дефинирани заварени положения, но извън тези всички новопроектирани и новопостроени сгради трябва да отговарят на изискванията за сгради с близко до нулево потребление на енергия. Вярно ли е, че са много скъпи тези сгради? И това не бих казал, че е вярно. Вярно е, че се очаква да бъдат по-скъпи.
Но се очаква и са по-скъпи, са две различни неща. Първо, нямаме много изпълнени сгради в България. Международният опит показва, че един от популярните стандарти е пасивната сграда. Едно американско изследване, който има интерес, може да получи в последствие повече информация за източниците, показва, че такава сграда, спрямо стандартната сграда, струва между 1 и 8% повече. Една от първите такива общински сгради е изпълнена в община Габрово, една детска градина, като отзивите от проектантския и изпълнителския колектив са, че оскъпяването е около 7,2% спрямо стандартното строителство. Това все още не е сграда с близко до нулево потребление, защото там има изискване и да има и възобновяема енергия. Тоест очаква се да бъдат по-скъпи, но не може да се говори, че ще бъдат драстично по-скъпи. Освен това, трябва да се има предвид и жизненият цикъл на сградата. Когато сградата ти е с нисък клас на енергийна ефективност и не ползваш възобновяема енергия, ти през целия жизнен цикъл или докато използваш тази сграда, трябва да си закупуваш постоянно енергийните ресурси. А когато имаш голям процент възобновяема енергия и останалата енергия е сравнително малко, ти имаш една част, която ти е напълно безплатна през целия жизнен цикъл на сградата. При обновяването могат ли да се постигнат изискванията за сгради с близко до нулево потребление на енергия? Това не винаги е възможно. Трябва да се стремим към постигането, но това първо не е задължително и, както казах, не винаги е възможно, защото технико-икономически може да няма възможност да се постигне такъв голям дял на възобновяема енергия. По отношение на постигането на клас А е доста реалистично да се очаква, че те могат да бъдат постигнати. И тъй като това са сравнително нови изисквания, много се надявам в следващите години това да бъде доказано от проектантския и строителния бранш. Както обикновено, най-вероятно ще има проблеми. Аз добре си спомням, винаги съм давал примера, когато се промени в наредбата коефициента за топло преминаване на външните стени. Което, грубо казано, тогава популярна беше и навсякъде се слагаше топлоизолация от порядъка на 5 см. След промяната на коефициента, необходимостта от изолация беше 8-10 см. Такава нямаше в магазините. Доставчиците нямаха такава. И 10 см спрямо 5 см е два пъти повече. Всички казваха, това ще бъде два пъти по-скъпо, ви правите глупости, пишейки такива коефициенти в наредбата. Едва се оказа, че не е точно така. По-скъпа е 10 см изолация, но останалите компоненти не са толкова по-скъпи и като цяло не е два пъти по-скъпа, а е някакъв процент по-скъпа, а ефектът от нея е много по-голям. И след като почнаха всички да търсят и се появи в всички борси, магазини и така нататък такава изолация, нещата си дойдоха на място. Предполагам, че нещо подобно ще се случи и с изпълнението на сгради с близко до нулево потребление. Благодаря ви. Нека поставим фокус към енергийните общности и какви възможности дават последните промени в Закона за енергията от възобновяеми източници. Миналата година бяха направени доста промени, които целят да стимулират използването на възобновяеми източници. Преди да стигнем до енергийните общности, първо бяха направени промени за такива инсталации, които са изключително и само за собствено потребление, където беше изключително улеснен процеса по изграждането им и сравнително малко изисквания във връзка с строителните нормативи. След което бяха въведени новите понятия като производител на собствена възобновяема енергия. Съответно, ако има няколко такива производителя в една по-голяма сграда, те могат да формират група съвместно действащи такива производители и беше формулирано и дефиницията и съответно какви дейности може да осъществява
енергийна общност за възобновяема енергия, което е за пръв път в нашата нормативна уредба и това нещо би трябвало да стимулира и да насърчи хората да се опитват да правят такива сдружения. Според вас необходимо ли е да се направи още нещо? Да, защото закона за енергията от възобновяеми източници, където са въведени всичките тия понятия и разпоредби, има свързана нормативна и регулаторна уредба, която би следвало да се приведе в съответствие с закона и би следвало още да подобри и улесни административния процес по организация и изграждане на такива общности. Едно гише за проекти за енергийна ефективност и възобновяеми източници. Каква е идеята за термина едно гише и ще има ли полза за гражданите? Идеята за термина е от популярното английско наименование One Stop Shop. Идеята е, че може да се получи множество информация, консултации и услуги, отивайки на едно единствено място, а не разхождайки се по различни инстанции и учреждения. Съответно, едното гише има различни степени на услуги, които може да предоставя. Като почнем от чисто информационните, минем през съвети и техническа консултация, до пълното съдействие за изпълнение на някакъв проект за енергийна ефективност или за възобновяеми източници. Така че определено би трябвало да има много полза за всички, които желаят да предприемат такива действия. Но не трябва да забравяме, че това също е сравнително ново и е необходимо да се създаде достатъчно административен капацитет и да се натрупа опит, защото по Закона за енергийна ефективност реформата, свързана с едно гише, задължава областните информационни центрове да осигурят тази услуга. По Закона за енергията от възобновяеми източници това е вменено на общините и техните информационни центрове трябва да осигурят тази услуга. Съответно, хората, които ще я осигуряват, трябва да минат обучение, да натрупат опит, за да могат да осигуряват качествена услуга и да бъдат полезни на гражданите. Разкажете ни какво прави агенцията за реализирането на тази концепция едно гише? На нас е възложено да изготвим наръчник за инвестициите в обекти за енергия от възобновяеми източници. Този наръчник може да послужи за основа за създаване на обучителни материали точно за хората, които ще бъдат в информационните центрове и ще помагат на желаящите да реализират такива обекти. И съответно ще бъде и нещо като наръчник за тях, за да могат да дават качествени съвети. Малко да разясним, че нещата с енергийната ефективност не са толкова прости, колкото изглеждат на пръв поглед. Аз затова няколко пъти казвам, че е въпрос на конкретика. Нали? Има общи принципи, които са по принцип общо валидни. Но когато стане въпрос за конкретно жилище, за конкретна сграда, за конкретен обект, там нещата стават доста по-сложни. И много неща, които хората ги приемат за очевидни, не са така. Примерно две сгради една до друга, които изглеждат по един и същи начин, само че се оказва, че имат различни енергийни характеристики. Защо? Защото визуално са еднакви. Обаче в едната сграда дограмата е сменена преди 10 години, в другата е преди 2 години. Съответно, параметрите на тия дограми са различни, макар че изглеждат еднакво. В едната сграда живеят хора, които потребяват доста топла вода, а в другата сграда хора, които не потребяват топла вода. Съответно, общата енергийна характеристика на сградата е по-различна. И е напълно възможно две сгради, строени по едно и също време, изглеждащи визуално еднакво, да бъдат даже в различен клас, ако бъдат сертифицирани. Второто нещо, което е, говорейки и в контекста на предходните въпроси, в общи линии хората, знаем много добре и от последното преброяване, средно за страната около 25% от жилищата са необитаеми. Сертифицирането и изчисляването на спестяванията става по така наречената базова линия.
Базовата или нормализираното потребление означава, че предполагаме, че в сградата навсякъде се поддържа температурата, която е по норматив, по проект. Но на практика това не е така. Ако хората имат затруднения с отоплението на жилището си, те отопляват една стая, а не всички стаи. Тоест, реалното им потребление е много по-ниско от това, което би трябвало да бъде. И след обновяването, те, разполагайки с горе-долу същия бюджет, правят икономии от предходното, но на практика не е толкова, колкото показва енергийното обследване и колкото показва енергийната прогноза, защото те си повишават комфорта. Топлят всички помещения, а не едно. И това е ефекта, който има и много други аспекти, които не са измерими. По-добро здраве, т.е. по-добра среда за обитаване. Съответно, човек му се повишава работоспособността, като си е починал по-добре. И много други такива ефекти, които не могат да бъдат остойностени, но те са съпътстващи ефекти от повишаването на комфорта на живот по принцип. Много ви благодаря за изчерпателните отговори и се надявам, че ще бъдем полезни на нашите зрители.